Ще ви покажа как протича работния ден на Герман. Да се залавяме за работа. Ай! Добро утро! Излиза ли нещо? Еми, още не. А, ти на попари ги пробваш. Пробай на силикони по дъното. Важно, кафенце, малко силикончета, малко дълбоко газещи примамки и плаш. Ще се получи доста интересно. Е, тука малките мисля, че закачиха сум. Браво, бе! На какво ти удари? Верно ли? Кажи честно. Да, бе. Я? Ей! Браво, бе, пичо, бе. Бори ли те, яко? Да. Страшен кеф, викаш. Да. Викаш на силиконче. Вероятно да. Нещо, с три примамки го извадиш. Три примамки да, сум? Да. Верно? Да. Ето го. Да. Браво на те, ама ще ти щупи макарата ли? Да. Да. Чакай да видим. Браво, бе, спокойно, тука. Давай, то ще го хване. Нищо, ще влезе. Той е наш. Той вече е наш. Това не бяга около късмета. Малък, малък. По-голям. А ти то видя ли го? То не, не мога. Леле, гледай къде изкарва обръч. Не е много малък. Не знаеш. Сом. Оу. Абе, абе. Малък е, ама се бори като за голям. Оп, ето го. Айде. Ела бе, заден. А ти по-малко дропче ли му служи? Да, по-малко дропче. Браво. Ела бе. Лигльо. Удърпа. Браво. Човек, ти какъв реванш им направи? Не дропам в сумен, а? Ама тоя път ти е европейски, брат. Тоя път ти е европейч. Я да го видим. Ай, такъв не, американско. Пак е африкански, само че бе. Ами такъв си гладичък. Браво, бе. Разпука ги днеска. На дроп. На дроп. На дроп. От Лидо. Какво хванахте? Бяла. Бяла. Браво, бе. Ма на какво я хвана? На силиконче. На канибалчето. Браво, бе. Не, викаш упорства. И я удари. Да. Първото щукле. Хора, Кирето удари на лайтовицата, африканец. Само отивам да му помагам долу в другия край на гьола. Почва да става интересно, бе, са като напече. Се раздумкаха тия изроди. Ти успя ли да хванеш сом? Не. Взема си 20 на метра и пак. Кире, ще ми изхабиш батерията. Ще те снимам след малко. Има време, бързо. На какво ти удари? На някакво силиконче. Добър ли, бе? Добър, не ги изкарам с колко. Нали? Превърта играта. Мале, брат, ще ти щупиш и бучите. Скъса ли ти, бе? Скъса, да. Е, що го напъна? Не ми. Нема го бави, мили ще излиза или нема? Май нема. Нема. Кирето закачи още един, другия му скъса, ама... Гай, туната какво прави? Ох, котио, гледай го къде е забил мустака, е това пак е хубаво. Турско, ама метър, че. Дай, ако с турското да го сложим, това е тупан. Хванахме на Twitch Fishing въдицата, хванахме сом. Новата разработка на Twitch Fishing. Twitch Fishing штука и Twitch Fishing пастърва. Ето и са работи. Е, най-малкия, бе. Европейче, малък масон. Той затова не скъса на детската въдица на детето. Това е прототипа, скоро очаквайте. Ще има много бройки за всички. Има въдица, макара, примамки. Давай, държи. Само не затегай аванса, не пипай, е тук. Да, така, да, ма е тоя голям. Леко, чакай. Дръж го. Леко да не скъсаш, защото е леко. А така, малко по малко ще го измориш. Гледай какво направя, брат. То още по-голем от него. Гледай какви прави. Давай. Леко, малко по малко. Вади набирай. Да, внимай, само не ти скъс. Тука. Готов? Да, ще скъса кората. Ако тръгне да го напълваш, ще скъса кората. Те тук ни спокъсаха, на много хора ни спокъсаха, защото не имат нерви. Напънат го и той скъса. Тръгва да те вкарва във водата. Песо, Иво, можеш и го гребнеш. Рибата на малкия скъса, но битката беше епична. Утре продължаваме. 10, на 10 см ми удари от брега, брато. На 10 санта от брега. Как се изстреля, брат?
това е най-добрата работа. Седите си тука, чатите си, пишете, работите на лаптопа и в същото време ловите риба. Хайде сега да връщаме белката обратно. Е тука co-working space за рибари IT-та. Заповядайте. Има и Wi-Fi, има и риба. Те, внимай, че ти скъс. Колега от Видин. Си му дай време. Само че то от големите и няма да влезе в кеп. Казах ти, ще напече, брато. Е, тука ще влезе. Гляй, какъв кеп им купи, брат. Некой го щупи, всеки си трябва. Един ще ловите с детски тогава. Браво, е, браво. Леле, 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 леле. Оу, то от големите. Готов. Да идвам ли? Чак, да не ти го изтървем. Готов. Ох. Браво, е, тигър. Ето го как говори. Африкански говорящ сом. Айде, брат. Мисля, че някой е пуснал червено буза костенурка тук. Ако някой си познае домашния любимец, да пише долу в коментарите как се казва. Познали го най-накрая? Сетосах ти волта. Ама ти, ти волта, макарата и очилата са ти всичко в тон. Всичко при тебе, да наче. Не, не, в тон, в тон. И очилата ги купих заради това волт. Нали? Да. Абе аз си мислих, че... Не, не, внимай, че ще изкъса този звер. Няма да си тако. Аз, знаеш, аз си мислих, че фанах африканец, ама ми удари тако американче за корема. Ама ти си държиш, ще гръмне. Ще гръмне, да знаеш. Няма. Няма ли? Няма, аз поизвадих чудовища. Ема тия са още по. Виж как, гледай, е така ще ти ще щупиш на такъв ъгъл. Не, ама не трябва да го вадим вече. Че... Не, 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 няма. Това поне, тази въдица поне 10 минути. Ще... 12. Иначе ще го изпуснеш. Ще го изпуснеш, човек. Това за штукарката е звер. Айде, не го... след 20 минути битка. Да, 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 то е напъва яко. Шатче такова малко зелено. Айде. Ето, казах ти аз. А, тука ли е? Оф, добре. Няма за малко. За малко да ти скъса. Не дай, че това не има умаряне. Не го бързе. Казвам ти, не мога да се умори. Те се едно си ги назобил не знам с какво. Ама аз тази съм я приготвил тя... за... Рибата е силна просто. За бели рибите. Я мале, знам, мале, мале. Сом, сом. То това е най-хубото на риболова, че не знаеш какво е. Какво ще удари? Белото ѝ е много. Белото ѝ е много. Дивчо е предобрил е с белото в гьола. И яко адреналин. Моля да се не тръгвай пак. Е така, айде готов. Зверам от звер. Гледай го, е красавец. Да, честито. Направи краш тест на волт. Да. Белка, човек, зае яко. Направо зае вътре. Втора белка. Как на дъни, аз очаквах да е сом. И затова я засекох яко и тя изскочи отгоре. Вижте къде е зела канибала. Направо го е зела целия в гърлото. Втора бяла рибка. Това от тия африканците ли? О, да, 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 да. Айде, влизи, влизи. Хоп, опа. Много голям кеф как дърпа тия риб. Много страшен. Ай, ти си с яка пръчка. Ти ако си с некоя лайтовица. Много красив. Много към 70 см. Туичери, сега ще монтираме най-големия воблер в света. И най-тежкия. Това тежи сигурно 30 кг. Едва го дигам. Огромна риба, штука. Най-трофейната штука, 1,50 м. Сега ще го монтираме, така че децата да могат да се снимат и да си играят върху него. Отиваме да ви запознаваме с създателя на тъба. Ай! Как върви работата, момчета? Ето го и създателя на штуката. Много ти благодаря. И гробове копам, ако да. Ако иска. Вие оставете, Еми я направи напълно безплатно, а аз ще дам 200 лева за сдружението. Искър София. Искър София, да. Да не забравяме кое е сдружението. Там. И пазете рибата и гледайте за бракониери. Рибата е станала уникат, хора. Няма така яка штука. Предстои следващия проект. Балканска пастърва. Чакай, ти ли правиш краш тест? Добре да се отрепам отколкото децата. Да, е супер. Имаме я. Много хубава белка. Ето я, супер белка. След монтажа на штуката, първото мятане и рипенце. Айде, връщаме рибката обратно. Трябва много бързо да ги връщате, защото иначе умират. На малкия канибал. Айде, тук е като морето. Още една. Воблер.
Е, отия ще ти кача да продаваш дълбоко газищата лопат. Покажи и на какъв воблер удари. За милион. На Strike Pro. Не, тоя воблер е... Не. Качил. А, на две места викаш. 1 милион, да, почва да брой. Хем ефтини, хем уловисти. Тука за Герман тия с големите лопати въжат много. Alpha Diver 90. Пускаме рибата обратно. Айде, хоп. Бързо ги пускайте, защото в жегата умират. Ама колко голяма риба? Падам във водата, не успяхме дори да я видим. Ма колко време я вадихте? Ми към 20 на минути. Тук и ти какво се подхузна и падна долу? Да. Голям си, голям си. Дори искахме поне да я видим. Да, само да я видим. Тя тук вече наблизо. Да. Той така и такава дъга на водиста и няма. И ще цъпнава водата. Не, аз, не съм ви видял. Аз вече ми писна, нали, защото с кепа с това така и опитвам се да я взема. Да. И той мъчи се да я вкара вътре. Да. Обаче тя натам, той на... И а как излезна? Защото Гьова е отвесен. Еми... Той баш ми подава... Не бе, ти как излезна от водата? Ми мъчих се, в смисъл, изкарах, нали, изплух. Да. И той човека ми дава ръка. Да, и пак не става. Върши спининга с едната ръка, а с другата ми дава ръка. И той ме измъкна. Да, иначе трябва плуваш към стълбите. Да бе, иначе не. А той зимата, ако паднеш, е опасно много. Зимата падаш и то не мога да издрапаш. Трябва да... Тя ги е вадила с кепа. Трябва да доплуваш до стълбите. Не бе, то плъзга, то е от върта плъзгаво. Страшен кеф на Rockin' Force пак удари чудовище. Значи като съм с голямата въдица, не удря, взема ли Rockin' Force, нон-стоп бия някакъв монстър. Шаран ли е, сом ли е? Боби, ще ми помогнеш ли с кепа? Добре, се гмурна! Не бе, не се гмуркай! Сом е сигурно. Какво е това? Е, шаранчето ли си хванал? Е, браво бе, ти имаш ваучер. 100 лева от магазина. Да, да, шаранче, тато. Я дай, дай да го вира. Боби, ала, дръж въдицата със сома. Да, дай ми го. Ама внимавай, само държиш, не навиваш. Само го мориш. Чули? Да. О, не се очи. Не въртиш, тогава ще превъртиш. Чакаш. Чакаш. Когато спре да ти взима тогава. Сега. Спря. Браво, имаме и печелив с шаранчето. Той избяга. Той викаш избяга. Да, той избяга от сад. Нищо, ваучера си е 100 лева. Иво! Ваучер от 100 лева! Вчера знаеш какъв голям му скъса. Бори го от сигурно 30 минути с детската въдица на Twitch Fishing. А? А, добре. Да ви дам 2 по 50. Дай да ти го подпиша само. Боби, ще изпуснаме рибата. Сега, на мен не е. Ето, заповяда. Знаеш какво направиш? Слушай, кепа се топва долу. Топни кепа долу. Ти не го фащаш. Не, приближи си го към тебе. Тупни го много долу, не бързай се. Аз ти го дам, като ти дойде отгоре, тогава го вдигаш. Аз ти кажа кога. Ето сега, ето така си кепа риба. Иначе я плаши и тя тръгва. Браво, мерси. Ето го американчето как изглежда. Африканецът е с много по-яки мустаци и е много по-борбен. Но все пак стана готино с лайт въдичката. И на канибала. Супер рибка. Давай, Васе. Чакай, няма нищо още. Васко се завръща в риболовната си кариера. На червей. Ето го сома. О, ето го. Ми так по тебе. Удари ме. Пак ли сом, бе, Васе? На кренвирш и то няма го извадиш, брат. Е, нали играеме се сега с аванс? Той ти е изваден. Скъсан си. Фанал си от големите. Предричам, какво ще стане. Е, добре, защо? Няма да е бързан този път. Еми, добре, айде, дай, ще видя. Мога да се откачи, но няма да е скъсан. Дай, айде. Косов. Не съм увил с такива неща отново. Важното е, че имаме борба. То борба има. 50 minutes later. Давай, Васко, с теб сме. Изгоря с карата. Аз съм по-гладен, отколкото искам да пара рибата. One hour later. Васко, виде ли му се края, бе? Или е спорно? То от големи. Мазало от африканци. Е, сега ще има късаници, изправяне на куки и чупене на зъби. Следете приложението Fish Surfing, там ще казваме кога ще доставяме прясна риба. Така че във Fish Surfing може да намерите места за риболов, както и къде ловим риба в стори. Всички платени в България и всички свободни. Е, сега пускаме африканци и ще го пуснем на стори в Fish Surfing. Там ще разберете първи за зареждането на рибата тук в Герман. Както и на другите места. Гледайте какво става. Мазало от риби. Столовете са супер откачени.
и са много борбени. Този път са повече, но по-дребни. Рашко! И че, хвани бебенце! Вижо, какво направим, ама? Кому беше нужно, бе, приятел? Бърлен сон! Ала ти то! Вкарваме едни от най-силните риби. Съотношение тяло, сила. Африканския сом. Дръж ги. Под 20 градуса тия риби умират, така че ще ги ловите само лятото. Заповядайте, гледайте какво стана. Тук направо завря, а пускаме вече 10-та касетка. С тия изроди, за съжаление, няма как да ги ловим целогодишно. Който не е усещал силата на този звяр, да заповяда. Уж тръгнах за сомчета, обаче тук така ме издранча, хора. Много зверски ме издранча штука. Дошли са явно и штуките тук да ядат в жегата, точно на изплитняването. Сега ще видим какво ще се случи. Пускам лайв, докато не падне батерията. Отново на този дълбоко газещия воблер, сега си взех още един. Опа! Още една. Пак на този воблер, само че друг цвят. Направо ги смазва. И Васето хвана. Васе, воблера знаеш откъде си го купиш. Да. Купувай, Ванка. Шоп, бейби. Ето рибката, ай, че видя. Да си ми даваш воблера. Видя ли го, видиш? Като виж, какво е малка риба. Увнах, брат. Закачка било. Глей, какво стара. Това път го ковнах. Къде ми бегаш, бе? Леле, леле, тигър. Уу, пали като туна. Уу, леко. Откачи се, звер. Нема не се ли ковне в мустака. Човек как ме поведе, видя ли как скочи направо лудница. С стелата 2500 и пак на тоя воблер. Той ги смаза. Ма няколко пъти ме взима и не ще се закачи, човек. Ей, как го изтървах, трябваше да му запия пуката още 3-4 пъти. Бе. Айде пак! Втори! И пак се откачи. Еми отивай си, аз не знам, защо не си купи още сутринта, сега ще си с 10 риби напред. Първото мята! Усети ли удара? Колегата не издържа, купи си воблер и той почна. Има риба! Браво на вас! И при нас имама нещо, не мога да ги засечеме тия изроди. Няма, те виж, че повечето се забиват в мустака. Не се ли забие в мустака тая паст? И не го ли глътне? Тук темне на си. Браво бе! Това го фанах. Риба! Отпуснил малко, че ти щупи въдицата, да? Отпуснил? Браво, бе! Трябваше да му отпуснеш, я си виж куките. Не, тя е... Тая, тя ми изчил заедно. Да. Оу, его е! Аре, Васе! Белка! Бела! Измамих ли те най-накрая? Скачай! Нема къде да идеш. То от новите почнаха. Да. Тупна главата и го взе, е тука в сянка. Батко с Black Force, нема не се дава, направо ще го изкарам като джапанка. Воу. А? Поводе бе, човек, мани ти ще изплаши тука пасажа. Чичи. А? Hearty Rice, Black Force. Не иска, бе. А от малките? Ох, гудзи, его виж, през ноздрата. Иначе няма, брат, тая паст. Да. Как да го удариш? То е през ноздрата. Пускай авансът. Държи ли ти на твърдо си чао? Ако едното не работи, ще сработи другото. Искаш ли? Ето ти въдицата. Дръж, ето въдицата. Въдицата. Дръж, спокойно. Дръж. Давай. Аз ще го плаша с вера! Защо да го плаша? Нали трябва да го извадим? Стелата не и се верва. Чакай, тати, не дай. Леле, как я взел? Браво на те! Браво! Браво! Борис! Борис, виж, Борис! Браво! Айде снимка! Дръж! Лапне ли канибалето?
Опа, ето ги пържените картофки, Twitch Fishing. Пържен картоф. На Герман из Биса Фрида. Росен прави картофките Twitch Fishing по специална рецепта. Отказахме се от полуфабрикатите и решихме да белим на картофи. Казармата се връща на мода. Как е, Марто? Да не е в една попчер. Ти пак ли си на лайв? Криси, на колко ставаш? На 6. Браво. Радо, ти си събрал цел отбор, бе. Направо да сменявам Краси и компания, да ги взимам тук твоите възпитаници. Ето, на 6 ще питам дали може да участва 6 годишни. Браво, браво. Та е голяма, бе. Дай му, бе, дай му, бе. Той Марто му е кеф, той да паща. Остави да го въд, бе. Е, остави детето, бе. Стана страшно. Направо тръгна с въдицата. Глед, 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 какво става. Музика, браво. Браво. Давай, давай, дърпайте, дърпайте. Ей, браво, бе, браво. Айде, пускайте. Чакахте! Браво! Това не мисля, първата риба през живота. А? Първата риба през живота. Браво, аз я видях, тя си хвърли. Бяла риба на бял. Я? Леко, леко сега, леко, леко, може да е голяма. Я да видим какво е. Абе, страшен кеф, те децата ги покидаха. Ама, затова ти казвам, бе. Дай, не знам какво се опава. Сомче, сомче, давай, диги го. Браво! Браво! Че само, че? А, викам, няма риба. Децата ги уби. Браво, браво, браво. Е, това е голямо. Ще гръмне. Майко! Какво е това? Охо-хо-хо! То е трофейния, бе. Вие сте хванали най-големия. Вътре! Браво! Най-големия. Браво, най-големия шаран днес. Вече може. Леки са. Ела сам там на това. Айде, искате ли да си направим една снимка всичките? Айде! По-силно, зеле! Не така, Боби! Връщайте, връщайте! Стига си ги плашил, стига си ги плашил! Ако искате да си направите партито тук на Герман, без значение дали е детски рожден ден, ваш рожден ден, бизнес събитие, може да се обърнете към Росен. Внимавай. Браво, бе, Боби, какво хвана? Шаранче. Абе, какво направихте вие? Хората викат, нема шарани, не кълвели в жегата. Не, те пробваха. Колко хванахте? За 3 дена има един. Да, бе, човек. Ема те, смисъл, никой не хвърля за хранка. Виж, бе, 17 шарана. Хванали двамата. Дърпаш ме мене? Да, да. Да, да, не дърпай да не ме скъсаш. Той, моя сом е минал през тебе. Да, отпусни, за да не го скъсаме. А, така, да, ти си хванал и моя сом. Така де, може и да е излапал и твойто. Направо щеше да вземе Twitch Fishing-ската въдица. А, да видим, дано да е шаран, ама. Може и да е шаранче, дава се по-лесно. Ела, че ти клавна на твоята въдица. Бързо, бързо на твоята детската. Идвай. Айде, тати, ето ти. О, моята въдица, мои правила, мои неща. Чакай, стой. Стой, не така, че така усукваш. Е, така седи. Оп, и го вадиш, сега навиваш. Чакай, ти така, така. Оп, дигаш го леко, въртиш сега. Оп, е така, леко да не скъса пак. Оп. Дигаш го, ето така, виж как го дигаш. Така, оп. Искам да го дигна цял. Ема чакай, трябва да се умори. Оп. Ето виж, оп, чакай, чакай. Тръгва, ето, леле. Абе, тази макара направо. Чакай, сега не ни се дава. Давай сега, навивай. Ай сега, давай, дърпай леко. Леко не дай, че го скъсаш, да леко. Оп, то голяма риба, тати. Оп, давай, върти сега. Давай сега, въртиш, въртиш, като сваляш надолу, въртиш. Еми, когато, колкото е нужно. Върти сега, върти. Сваляш надолу въдицата и въртиш, така се вадат големите риби. Оп, въртиш.
Дърпаш нагоре, като сваляш надолу въртиш. Оп, той ще свали. Чакай, чакай. Като върти, той като дърпа ти не въртиш. Да, не, ти се после. Ето, скъса, тати. Скъса, не трябва да дърпаш така, разбираш ли? Еми скъса, изпуснахме го. Та макара. Как не се изкърти, не знам. Поне и правим тест драйв с яките сумаци. Значи лично пуш, мирише на, мирише на китайска пластмаса, ама работи, бат. За 60 лева при мамки и толкова, гледай как се разкарвам. Мале, това е пак, това е Джеми Уей, сериозен. А? Гледай какво прави, брат, направо, че ми топи тъкъмчето. Twitch Fishing с бъдица. Значи хора, макарата е добра. Сега гледай какво отида в... Не, да, то направо, гледай, направо къс. Как го затегнеш и къс. Те го е там фърли пля. Мале, о. Как и видя на сянка. Този път няма му дам на малкия, искам да го видя. Дали е африканец, но така се дърпа. Положението е на късане. Значи тази макаричка шом издържа на три борби с такива риби, ще я бъде. Дай. Те накрая дават. Его, той като надуши, като надуши брега и гледай какво прави. И е на тия тласъци пляска, дама. За сега, дори и той е... До сега тази макара и сработва аванса, ама... Ама дали ще... Гледай. Краш тест на въдица. И макарата, яко, той е голем. И е баш от африканците. Аре бе, предай се бе. Да, то освен ако го излъжиме да го вкараме в кепа. Линк за въдицата може да видите в описанието. Вече би трябвало да са дошли тия въдици. Оп, айде бе. Не бе, това не е омаряне, това е страшно животно. Накрая ще скъса това. Мирише на бакелит. Ева, подуши и гледай. Мене бе. Тя се запали. След малко ще изгори. Щом работи, значи всичко е перфектно. Изгоре. Не бе, не се май тапа, бе. То мирише на изгорело. Тегли и не пуска. Оп, е сега го излагах. Ама друг път. Оп, за мум. Не, идеята е да се заблуди къде е кепа и да влезе в кепа, иначе няма спирачка. Его пак. Оп, ей, скоци ли ще правиш, бе? О, големе бабачко. Бабачко, давай се, предавай се. Още е, че африканците никога не се изморяват. Айде, оп. А, не, тук, ама. Прави въртели и не ще да идва при нас. Оу! На обратния ход. Как го излага? Направо го вкара вътре. На обратния ход. То от големите. Това какво ти го направи? Колко удара имаше на сомове? Ми 6-7. 6-7 и всичко са аут? Всичко аут. Смятай. И финиша ти го изправя? Всичко изправя. Я да видя какво си хванал. Оп, шаранче. Супер. Готово. Абе, вие тия шарани за нищо ги нямате, като клей ги дърп. Аз се бях притеснил дали има шарани в гео, човек. Шарани има. Два дена никой не ги... Два дена... Е да знаеш как да го направиш да го откош, ма. Малко. Как ги ловиш шараните? На паста. На паста? Да. Колко имаш да днеска? Ами този беше 25. 25. 25 на директна бъдица. Да, 25. Стига, бе. Тук за 3 дена хората фанаха. Два частици, 180 грам. Да. От тия дед ги гледаш в китайците, дето ги гънат с големите риби. Това ли е? Това е. Значи тоя бокук е тестван с риби до 4 кила, не гърми. Значи, стига бе. Идеята е просто да ни заключиш и така наобратно. Да. Това го гледам всеки ден. Когато... Ти ли си Калин? Аз. Драго ми е, се запознаваме най-накрая. Това знаеш, то ги ловил южнопаркската школа. Да, почнава да прави режи долу. Ами, значи те си обикалят да си събират пелетките и понеже пастата е също като на пелетата и в един момент той е по-мекичко, по-голямо и те го предпочитат и почват да го смучат. Ага. Обаче това смукане, тази пувка го реагира веднага. И научиш ти играта на пувката, не може да ти избягат. Така ли? Да. Кажи бе, това е страшен кеф. Давай, дигай нагоре. Значи идеята е да не ми изправя така. И нагоре, тя пръчката ще умори.
Да. А, тя пръчката си го... Да, бе, човек, това е точно като тенкара за шарани. Също като с тенкарата. Четвърта година се пробвам да я щупя. Да. А това какъв се води метода на риболов? Ами в момента е херабуна. Гледай, какво прави тази го. Ма тя се гъне до ръката ти, бе, човек, да. Ти не я виждаш. Точно, точно като тенкара за шарани. Не прави така, че гръм. Не знам откъде сте ги взимали, ама са много борби. От Лугодаш, ма ти да ги видиш зимата какво правят, нямат спиране, кълват и на спининг. А, е, те, не, усети африканците, тия шарани са нищо. Е страшен кеф е с това. Тия път лових с това сомовет, като това 3 кг вие направо ме изпод. Африканци ли? Еми не мога да ти кажа какви са. Да. Тия дед будат. Американчета. Тия африканците са едни с много мустаци. Браво, страшен кеф, мерси. Така приключиха работните ми дни тук на Герман, беше уникално преживяване. Доста риби хванахме, много интересно с тия африканци, забавляваха се децата, супер, сега подготвяме магазина. Скоро ще ви поканя на откриването на Twitch Fishing Shop в Герман, след като подготвиме абсолютно всичко. Айде малкия, чао! Както обещах на Додо, благодаря му отново за штуката, която направи за Герман и вкарваме 200 лева в кутията. Пълнете ги тези кутии, така че да има риби на иска. Благодаря, Додо. Тие са дарение от Додо. Ай, и успех!